не става с него. Това ви е лигаментум инвинале. Това ви е вена сафена магна, която пробива тук хиатус сафенус, за да се влее във вена феморалис. Ето ви е лакуна вазорум, ето ви е лакуна мускулорум. В лакуна вазорум е разположена артерия феморалис и вена феморалис, като във вена феморалис се влива вена сафена магна. От латерално на тригон, това е тригон феморале, се разполага мускулус арториус. Ето това надолу е мускулус арториус, най-дългия мускул в човешкото тяло, това ви е лигаментум инвинале, а медиално тук е разположен мускулус аддуктор лонгус, за да се образува този тригон феморале. През лакуна мускулорум преминава нервус феморалис и мускулус илиопсор, това, което сме показвали от горната страна. Значи към предната мускулна група на бедрото, освен мускулус арториус, върви мускулус квадрицепс феморис. Нарича се квадрицепс, защото е съставен от 4 глави. Първата глава и най-повърхностно разположена е мускулус ректус феморис. Ще отворите босфирково, защото няма ректуса. Медиално е разположена мускулус вастус медиалис, а латерално е разположена мускулус вастус латералис. А под мускулус ректус феморис е мускулус вастус интермедиус. Е това, което виждате колдон. Значи лигаментум инвинале, мускулус арториус, мускулус аддуктор лонгус образуват тригонум феморале. В този тригонум феморале вена сафена магна пробива хиатус сафенус и се влива във вена феморалис. Латерално от нея е артерия феморале. Отвън през лакуна мускулорум е нервус феморалис с мускулус илиопсор. Това ви е тригонум феморале. А предната мускулна група са мускулус арториус и мускулус квадрицепс феморис, който е изграден мускулус ректус феморис, мускулус вастус медиалис, мускулус вастус латералис и мускулус вастус интермедиус.